час, след половин един час се още пропаднава. Трябва някакви заграждения да се поставят. Тенис, какво ще кажеш? Някакви заграждения да поставят, защото... Ето аз докарах контейнер, колата на ВК. Ти ли докара това? Това контейнер. Ти го докара? Всъщност тя вървим си там бъде когато хуп. И викаме бачи мега, какво става? Ама твоята кола ли е? Не, това момче там отсреща колата, там отсреща. Как се казваш, какво се случи? Минко Петров се казвам. Бехме тръгнали на някъде, обаче поради лошото време решихме да се върнем. И тук решихме да отидем при един приятел да гледаме филм. Обаче тук нали на моста. Дупчицата беше всъщност една такавка дупчица и от нея стана цяла яма. Дупки, за които плащаме. Да. Плащаме данъци, винетки, глупости. Това наскоро беше асфалтирано. Колко има? Няма 10 дена. Беше асфалтирано. Попаднахме изведнъж просто асфалта се свлече. Излезахме да видим какво става въпрос. Просто гумата беше леко пропаднала и това е. Усетих, че почна нали, леко надолу колата, помислих да дам задно, обаче викам слизайте, понеже нали, усетих я вече как почна сериозно. 5 човека все пак бехме, не бяха 5 човека ли бяха? 5 човека в колата. И това все пак е лек автомобил, нали? Да. А ако беше някой по-тежък, какво щеше да се случи? Значи и после продължава да пропада пътя, даже гледам отдолу се попава. Ама ако мога да отбележа един месец преди това, имаше ремонтни дейности, тук нямаше асфалт и така се седеше. Да, помня, аз го снимах. 2 години беше продължение на 2 години, имаше дупка. Не, той казва за ремонта, който прави. Да, казвам, че много време се ремонтираше, пък пропадна за 2 дена. А ти се обади, нали? Да, аз се обадих. Как се казваш, извиня? Никола. Ти беше един от първите свидетели, как? Да, ние петимата бяхме в колата, ние тримата и те бяха в колата и общо взето сетихме, че колата пропада много и казах просто веднагически да слизаме, защото няма смисъл да седим вътре. И излезахме, просто видях как гумата беше леко пропаднала, отидохме до билата, за да се обадиме на пожарна полиция и на вас. Обадихме се общо взето, докато дойдем до тук, дупката беше станала такава, вече дупката вече могат да влезнат, един ансамбъл народ могат да влезнат вътре. Сега ще си я снимаме дупката пак. Най-интересното е, че нямаше, не мога да се разберат кой да помогне. Пожарната не може, гражданска защита няма, полицията не може да помогне. Накрая един мотокар от билата. Извадихме късмет, че сме близо до магазин Била. С наша помощ, с помощ на билата и така. Нямаме просто, нямаме средства. За кой момче говорите? Той вече е в билата. Той ви служител на билата. Да. Добре, че беше той. Служител на билата ни помогна, не служител на държавата. Полиция, пожарна, пътна помощ и всичко друго. Казаха ни от полиция, че трябва да си платиме на пътна помощ, ако искаме да дойдат пътна помощ. И това не мога да го поемат държавата, могат да го поемат след дело. Или трябва да има пълно автокаско колата, за тази кола не се служава пълно автокаско, според мен. Тя вече струва 800 лева, аз да тръгнем първо да й правя пълно автокаско. Все пак разправите, които са нали, с тези проблеми, на никой няма да са му приятни. Както да можехме да пропаднем целите. Остави това. Не е станало лошо нещо. Не е станало. Това е добре, че не е станало. Да, айде. Кажеш няколко думи? Не. Но автогарата ще е запушена сега, така ли? Няма начин, не може да влезе. Просто вие се окажете. Да. Добре, къде ще спират автобусите? Сега ще ги спираме тук някъде за момента. Утре ще решават шефовете. Като пропадахме, това само... Колата? Колата? Пропадна само гумичката и беше такава дупка, разбираш? Това е терминал 2. Терминал 2?